Заплачаме Егорса. Колко човека сме? 5. Взех го. Бързо! Печелил съм, Галина, и с тебе съм печелил една игра и сам днеска спечелил. Винаги, нали, бях по Айрон с Демоглич и бях пуснал кил хората и всички тогава победили. Майко, какво остана, бе? Това... Сега... Той Хръс, добре. Значи, Борното дай Хръсо, Галка първа и Галина. Айде, пай, Галина, трябва да не си купчета. Хръсо, внимай да не падиш пак долу, да ма караш да ти нося и аз купчета. Аз съм първа това. Още не сме до мидъл. Не, да не си купчета. Ама аз нямам. Ти не си от Айрон. Но той двата си е Айрон. Аз не мога да са николко. Те само си ти слагат на Айрон. Аз съм 14 блокчета, Хръсо е 2. Аз съм 4 блокчета. Хрисо, не идвай. Аз съм само 4, някак да си гледам. Ай, бързо! Че там ще идва един. Никога аз отидеш от 200 лава. Нямаш време, аз нямам никакъв как бе. Да. Не! Бързо строй, Галине! Галине, бързо строй! Виждам диамантите вече. Имал съм само на едно седми. 11 голд. 12 голд. Иво не ми играе да ме тук. Какво? Взимай. Ние сме първите. Кой беги про? Какво? Пазете се, трябва още 4 диаманта. Галине, колко имаш? Значи 3. Чак, трябва ми още един. Човек. Пити бой беги про. И там. Къде бе? То с банк трябва да го мислиш. Аз сега събирам тук голд за това. Къде го празни? Как ще се пробва? И кой ще да правиш, аз пак ще прекъсна. Имам 20 голд за обсидиан. Ай, махнете Ой, ме. бързо отвори. На кое? Да завършка на властта, ще има 20 години обсидиан. И 10 диаманта. Къде е? Защото те се правят мост и като не скочат. Това моста, някой да дойде. От едното място мост и от другото. Аз трябва сега да се връщам в базата, човек. Ето аз сега 20 голд, Ама аз съм гладен. Гледай, аз вече не мога да бягам. Не, бе, мисля, че ще имаш 20 гола. Аз вече се върнах. дай едно дъма и 2 дъма. Трябва да ми храна. Ние сме на първо място. Добре. Чакай, не говори, че сега може да не изместят. Ама ние сме на първо място, с което сме репетирани. Да, и за това. Имаме кой да ни пази яйцето и другите да са наредил. Добре, аз къде ги сложа? Кое? Двете блокчета. Дай ми ги. Учай на мидъл, събираш диаманти, аз ще ги сложа тук. Мото на мидъл са нашите двама приятели. Единия с коши на броня е меч, другия е Крис. Чакай сега. Да, ти си... Крис е. Айде, Крис, ти да го путнеш, отида да го путнеш. Ето е лада го путнем. Добре, фраса. Гледай, че идва един с мрежна броня. Аз точно него се опитва да блъсна. Да не може да настигне. Ето е нашия изверижна броня. Мато нашия изверижна броня. Кой е с мрежна броня? Са пълно път. Някой може да не е дълго. Аз имам. Чакай малко. Че тук... Бум. Що едно да Бум. За какво че само? Да си имал. Бум. Ето рица, бедък да на генерация. Не. Дай едно да на някой, моли. Чакай, ела. Аз съм 2. Ще ми дадеш ли едно? Да Галине, ще ми дадеш ли меч да отида на това? На мидъл. Да взема това нещо. Това ти дам? Меч. Аз имам айра. Добре бе, после ще го върна. Ако не умре. То аз да ти кажа, някой трябва да махне от голда да си направя втория, но... Не, ти го къса.
Не ги вземам, ето. Галине, дай ми Iron Sword-а. После ще го върна. Значи го аз писаря, ми се опитам да се заразя. Всички не са бъркат по нас, всички Те направиха голд генератора на втори. Това беше на първи. И Велине, ми се идва с тебе. Добре, ела. са. Добре, ще ме правиш ли докато забера няколко диаманта? Искам още 5 диаманта да се взема. Аз имам един. 4 те ще вземе. Събирай, човек, нищо. Имам 16 диаманта. Няма нужда да го направим. Елате да ги подтимете. 17. 17 диаманта. Велине, ела да ги сплашиш тук. 17. Чакай. Велине, ела да ги сплашиш, че аз казвам. Аз идвам да ги сплаша, аз идвам. Ела, че те си правят мост. Айде! Но ако ти ще се оплашат, наистина няма да дойдат. Говорим в мисъл, бе. Паднах чрез 20 диаманта! Крис, идвай да ги плашиш. Как можах? Ела да ги сплашиш. Как можах да падна с 20 диаманта, човек? Ела да ги сплашиш, ей тея. Ела, ей тея тук, потти го. Падна. Остави това. Как можах да падна с 20 диаманта? И той чак тя падна, аз вириш на броня. Ма кой им тук? Аре, Оня, чек глиго, оня там как падна. Глиго, майка, че. Ами то това Крис го блъсна. То Крис го блъсна, аре, бе. Браво са. Това е фрасна. Има жълт, елате на дома генератора, бързо, моля да. Там има един. Голд генератор. Крис, плаши, аз ще плаша и така. Имам кът за меч. Имам кът за меч и кирка. Велине, я че ти учи да ги плаши. Значи още няма да има. Си по-ценен. Имам 10 дъма. Мила съм. Ще си направи, събера още 2 дома и си направи меч. Да, добре. Чакай да ни падна как преди малко. Аз събрам за броня. Ами аз имам кът за... То сме тук. Не се ли, Не ме казай, че беше в Iron Set. Да, точно такъв беше Крис. Крис беше в Лайранси. Аз с това си правя да режи сетове, защото тази скос, като пута ти е супер, лор, външното, значи се пират си. Се правя сега за Iron Mage, направи, че ми един кожен сет, ако може. Кожен сет. Какъв сет имам? Аз правя, направи, че ми един кожен сет. Готово, аз вече правя. Аз си правя като за меч. Вижте, ма аз къв съм, вижте. Чакай, хоресо. Вижте, ма къв сет имам. Какво стана? Браво. Имаш ли някакви диаманти? 12. Нещо ми се пусна. То аз си направя и аз. Дето я ще направя сега след малко. Готово. И ще видят. Искате ли всички? Вижте, аз къв съм. Вижте, ма аз съм... Галини, ела с мене на мидъл. Ти си броня. Галини, ела с мене на мидъл. Аз ще пазя, виж ма къв съм. Обърни се, има, виж. Чакай, тук бе един син. Да, къде ти са, бе. Обърни се, бе, аз съм... Добре бе, не ме интересува. Имам 3 голд. Айде, там, путна го. Гледай го този как видя диамантите, маршата долу. Аз питах един от тях няма отбор долу. Имам един диамант. Аз сега ще изчупя направо. Хора, питах един от тях няма отбор долу. Ще ги сгънеш, викаш. Кой от мен ще отбор, който е слаб, ще падне с жертва. За едно нещо. Защото аз блъснах един и той долу се задържа, а пък някой сега ще му хвърли колко е, а пък той не е казан. Виж го е така долу. Човек, някакъв админ го кикнаха за спамене. Някакъв админ го кикнаха от сървъра за спамене. Що спаме? Да, изписа... Виж долу чата, си наклон черта да видиш. Изписа го. На мен не ми излиза. Хора, тяхният отбор от синти стои там долу и се опитва нещо да направи, обаче някой трябва... Галини, ела, някакъв завържен сет идва. Но не дей се жертва, не дей Хрис, не дей се жертва. Тъчек, то спадна! Докъде? То спадна долу вече. Той е един
фестивалката на къде отива? Хора! Това как бе? Галиния, бързо има при мен тук, че има някакъв зверижен сет. Бързо, Галиния, отиди. Ами той къде е, а? Е там. Ама той Той избяга. си направил пътя, бе. Той първоначално падна долу на обсидиана. Той падна долу на обсидиана и тогава. То строи. Като стои много. Много снахален бе. Сега се направя... Стои много нагоре, за да не може да удря, бе. Хрисо, имаше да ми дадеш 3 диаманта. Някой да дойде, помни. Какво викаш, Хрисо? Имаш диаманти. Трябва ми 2 диаманта. Да ги събереш. Добре, още един диамант. Помогни, стоя. Айде сега, изнижавам. Please. Yes, айде. Чакай, сега да не пада пак с 20 диаманта. Чакай, има голд. Бум. Някой да събере 6 голд. Аз имам 15 гол. Аз имам 7 гол. Аз имам 15. Що 7 гол? Вече трябва да ти колко. На мене? 27 гол. Еми, за да заобградим яйцето по-добре. Аз имам 27 гол. Дайте ми 3 гол, че стават 30. Аз ти давам всички. Дайте ги всичките, а мен аз имам 30 гол. Галини, яма виж, кефиш се сега. Какво? Аз си хабя чак толкова. Сега си правя грижи брой да не хабям много. Защото аз знам, че... Чекай. Блокови. Обсидиан. Аз знам къв съм и все някога е така ще падна. Не, дай ми голда! Добре, зависим. Кирка ще ми трябва. Ами аз имам. Айренто. Добре, правиш арестига, бе. Аз тая... Ами, моите 2 блокчета къде ги слагам? Дай ми ги. Това. И ми дай кирката, ако му е. Не, аз ще го купая, ако може. Изкопайте и тук. Така. Аз имам 21 моркова и 2 бършови. Христа, къде тръгваш? Хора, някой да събере още дълма, за да го направим по някакъв втори дълги. Графини и бъйте на долу. Що? Защото ще убия. Ми той Ивката идва. Аз съм си тук, спокойно. Той е с айран. Галини! Ще ми учеш да ми дадеш храна. Ами аз имам. Моркови. Имаш ли пържоли? Защото съм много гаден човек. Да, имам пържоли. Добре, дай ми. Вече. Ето идва. Дявол. Ай, бой по него. Ай сега. Аз ще му чучука. Как се изплаши? Сега събирам за една хубава кирка и да ходим да им пием яйцата. Но не, там май виждам яйцето, да. С обикновени блокове. Човек, бързо. Галиня. Ай, ходим да им чупим яйцето на уния там. Я ми дай кирката, искам... Обикновени блокове, просто отвънка излизат четири. Да, ами аз някоя. Що? Вероятно наистина те сигурно са го градили с обсидиан. Става дете и двамата ще умреш. Чуйте, ония жълтия пак е там. Да отиваме. Не. Ето го, да. Аре, ела. Аре, бе. Ела, бе. Аз му ги чупих с... Ела, бе. Аре, бе. Ела. Ела, бе. 20 диаманта. Хрисо, да ти прави ли това? Що си вика, кажи. Хрисо, да ти дам ли... да ти направи ли фул айрон сет? Аз имам. На мен ми трябва. Аз съм полярен сет, друго вече. На мен ми трябва. Що е ясно сет? Ти си добре там. Стой. Да. Дай му ги, той няма полярен сет. Но им трябва кирка. Аз имам фул верешен сет. И 4 дъма, и 22 гол. С които ще обградя и се спиш. Аз пък не са като лошо. Галини, ела, че върна кирката. Аз имам смисъл. Аз съм ще дам. Нямаш, ти ми я даде. Ето ми я. Сейчас имам.
Добре. Взимам. Къде е... Добре, голата. Вземете голата, за да обградим още яйцето. Иди за тази голата, ще ни свърши работа. Ами аз имам 22 голда. То пак жълтия пак е там, жълтия пак е там. Отивам. А то спази, че май ще вече. Да дойде. Ние тук с двамата сме... Вие трябва да сте флайера сетове. Да, точно за това. Ако ми фърли втора кирка. Абе, аз те ли ти казах, мен не ми трябва, аз вече имам. Не съм фърлила аз. Кой ще дойде? Имам 21 голд. О, диаманти, 5 диаманта. Галина, ще съберам за Fly Run Set. Той аз се събирам за флайера сет. Няма бе, аз съберам 2 голд. Имам 26. Имам 29 голд. Омага. Дай едно голд бе, атка. Имам 31 голд, човек. Отивам да взема диаманти, не знам това да бъде. Няма. Аз имам голда, казах ти. За какво? За мен ли събирате диамант? Не, аз събирам за себе си. Какъв си млад. Аз имам 5 диаманта, ще ги дам. Ами аз имам 12. Таман. 17. И тук... Ти идват жълт, ти идват след двама. Ама какво ще направя? Дай! Това да сетвай. В нашата база има двама флайера. Звънят ми. Чакай, търсиха ме да излиза. Какво? Що имам full version set, бе? В мене си. Защото си го хвалих на тебе, пък си взех full Iron Set ми. Някой ще ми даде ли кът за меч? Имам 2. Имам 5. Нимо! Какво? Трябва да спорят това. Добре. Майко, как щях да падна, ма? Ето така. Хора, имам 7. Някой да ми даде 5 и става ямка за меч. Аз нямам. Имаш 5. Нямам, бе. Как ще нямаш райце са правя, бе? Кой ти каза, че имам 5 диаманта, бе? Имам 11 диаманта. Говореше... Имам 11 диаманта, бе. Кой ти каза, че имам 5? Ами дай ми 3, 2. Христо, кажи ми още колко обсидиан трябва. Николко, брат, висал. Слагате още своя, бе. Тук, жълт има. Ела, че има жълт. Бързо! Арбе, хора! Арбе! То се килограм! Арбе, човек! Аз не мога. Фуй, не много сте зле. Метък ме блъснаха. Потъпи сти от някакви краи, човек. Човек, сега, виждаш ли, за какво ти говоря така? Защото много са винаги заради буквите. Убили са да и по-голяма работа и ментът му убият. Да бяхте дошли. Вие сте като някакви... Какви? То с килора, биш. Ами той Крис е скилайера, и тук е Крис. Не беше не го ли чу? Той няма хак. Аз знам. Ами бавно са. Хора, айде ги нападем, те са само двама. Чакай, ти. Гледай. Къде ще ги нападнеш, Расто? Ти си го на флайера? Ще ги нападнеш. Там фулверижен. Фулверижен, Нико. Ами какво? Ние сме петима, те са двама. Аз няма да ги нападам. Как са масите, защо? Защо така? Защото аз ще пазя яйцето. Да, носи маски, аз ще го пазим. Не, аз ще го пазя. Защо? Защото аз съм по-добър да го пазим на яйцето. По-добър от мене в първото, за това си напред. Какво не е по-добър от мен първо? Аре, това килерите, махте той фул. Виждане се, пак ми стои на дъмото. Пак ми стои на голда. Аре, махти се, бе. Аре, махти се, бе, празния. Мога да дам един кожен зъб. Аз нещо имам 17 диаманта. Браво! Аре, бе, 5 Ти са на 2. били видео. Ами, те са на видео. Сега ще кажа дали има някой видео. Аре,
бе, те да се махнат от кодове, едно голд ми трябва и... Едно голд ми трябва и те няма да те са като да не казвам кой. И... Никога няма никой да ми дълга. Ами аз чам. Нямаше никой да ми дълга това. Fuck, аре да ги кил. Аре да ги кил. Пет на две. И какво като сме 5 на 2? Те са фул сетове. Хайде. Ама няма, виж, те нямат яйце. Ми да, знам. Аз не знае, казват ли. Остани на ти пише, бе. Аз ще ги целя с лъка. Ти имаш ли, бе? Да знаеш кога. Да, от вчера. Да, от вчера. Аз имам 10 диаманта. Точно от вчера е дали не давай. Да, точно вчера. Нищо, че вчера не си играл точно, ама, да кажем вчера. Вчера е играл. Да, знам. Не знаеш. Да, знам. Ти не знаеш. Аз знам, че знам. Diamond Sword, аз едвам. Iron Sword. Ми да, Iron Sword, знаеш кой го фари? Знаеш кой го фари Iron Sword? Кой? Аз, защото съм богаташ. Богаташ, ама... Всяка те убият, няма си богаташ, бъдеш бедняк. Ти да макирка. Не. Не, аз имам лимонки, да макирка и да мечи айранси. То аз имам вирижен да макирка и да меч. Ама и по-малко на почвата. Аре, това за гранжа. Аз съм 7 зад ябълки. Аре, така ме брат. Но само ще ти му пеше криваме. Давай, че каре. Аз имам 12. Ами те тук са си направили да не казвам къщи фонта. Те ако минат ще паднат 100 пъти. Гледай, как ще паднат. На някой да му трябва 10 диаманта. На мене. Не го май повече му трябва. На кой не е? Да. Ами да. А Галин му трябва повече, защото той не е пълно айранси. Ама не ми трябва да. Айде го. Не бе, оставя, аз тук се събирам сега. Нещо, че ми трябва още 15 диаманта. Добре, айде да го вземем. Аз да ви казвам, че имам 3 дома. Само 3. Къде си? Аз съм в баста. Някакъв хвърлил дома. Говори на Христо. Хвърли 10 диаманта. Къде? Хвърли ги на Галин. Добре. Значи ще съм набирам. Ами вече съм айран сет. Да, вече. И ми останаха 7. Сега какво да ги правя тея? Дай ми ги. Хуре да ги бия. Не делай чек, сам си. И те и сам си на двама. Галиня, дай ми. Да. Хора, остатъка ли да ти дам? Диамантите, да. Тук съм. Трябват ми 6 диаманта. Когато говорих по телефона имам 40 диаманта. Аз имам 38, трябва ми само 4, трябва ми само 3 дъма. Аз ще дам, ела, аз ще дам 8. Не, бе, трябва ми само 3, бе. 8. Имам 10 диаманта. Още 10 ми трябват. Просто, че те си имат лъкове. 34 диаманта, човек. Дай ми 3. Добре. Останаха ми 14. 1, 2, 3. Къде си? На мен ми трябва само. Тук е имало... тук е Efficiency, добре. Не давай, готово събрах, не ми давай, аз да им събрах. То лък. Просто вече ми помогни. Аз имам пехоя лък. Атака! Полети го. Тук много мрачно, бе. Да, знам. Полети го бързо. Не ми
Минаваме по мрачния мост. Бързо! Нека бъде. Идваме. Давай, гората! Блъснаме! Защитава. Убих го, yes! Победихме! Ама мен ме блъсна. Няма значение! Убих го, бе! Да, защото аз го източих. Не, беше на фул това, беше на фул сърца. Не беше на фул сърца и глава го пи. Знаеш колко потетили. Той аз го... Той имаше легендарка. И какво тя свършваше? Ама... Не, ти като умря, той изяде пред мене. Тим чекър. И в момента... Хоба. Ай, чао.